И здравейте хора, днес ще играем на Minecraft на Митко сървъра. Ако ви харесва такъв тип видеа, можете да лайкнете този клип, да се абонирате с камбанката и да получавате известия всеки път, когато качвам. Започваме. Така, започваме от спауна, където започва на Митко магазина за брони, за щитове, за лукове, стрели и оръжия. Продължаваме към къщите им. Това е на Mitaka Place Games къщата, просто на Митко. Много яки кученца има и папагаля. Това е на бежището на колата 2000 и на Mr. Games. Това е текстчър пак, хора, не се чудете защо са такива главите, това са просто скелетни глави. Ето първият етаж, втория етаж. И това е третия с бикън. Това е само на Mr. Games къщата, която е доста якичка. Виждате барлогата на крипъра. Има всякакви глупости тук. Защото тази картина така се бъгна и аз не знам. Това е негово леко, негови работи. Нали. И пък бяхме направил пранк, но разруших къщата. Така, тихо сега. Това е първата вилиджар ферма, доколкото знам. Това е картата на мапа. Много яка карта. Фермите за пчели на Митко. Магазина за жабешки неща, който прича на нищо. Ето. Който е много грозен, Митко трябва да се го пренаправи. И хора, ако искате някакви други типове видеа, можете да пишете в коментарите, защото аз доста игри играя. Нали. Това е кейът, който Митко го направи. Яки работи стават тук. Не говоря за грешен смисъл. Това е моята къща. Една от моите къщи. Защото повечето са ми купени от Митко. Имам си фонтан, но тази не е купена. Това е хеликоптера ми. Кола. Някаква старомодна кола, Lamborghini. И Dodge Charger. Сега ще ви покажа отвътре. Това са тук моите музикални, джукбокса. Правят звуци. Този текстчър пак за скелетите и за зомбитата, ако искате да ви го покажа, ще оставя линк за тях. И за Ender Dragon главата. Ще оставя също линк за тях. Издават всякакви звуци. Това е скелетна глава, ако се чуете. Какво е това? Там е кухничката. Компютър. Ето. Телевизор с 3 конзоли, Xbox, Nintendo Switch, PlayStation 5 с 4 джойстика. Тук имаше риби, ама те измряха, нали, защото рибите измират. Тук има мазе, склад е. Там отзаде имаше Камила, ама Димитър реши да я убие. Този хладилник има ли нещо? Няма нищо. Тук трябва да имам глупости. Да, ето. Тук трябва да имам диаманти. Ще се взема малко. Така. Трябва да се преместя някоя арморстен. Така. Качваме се на горния етаж. Ето тук е моята стая. Т.е. моето легло. С вазички. Тук има командни блокове, това са телепортери. Още един сетъп за компютър. Трябва да се премести. Ето така.
малко лагна тук. Така малко ще поправим, нали, стайчката. Тук имам джакузи, на което съм капял. Така, сега отивам да ви покажа други работи, които сме направили, нали, в този сървър. Извинете, че не снимам с някой друг, просто всички други са ети, така да го кажа. Това има магазин за аксолотли, имаме сини аксолотли, всякакви. Сега ще ви покажа отвътре. Ето имаме розови аксолотли. Това са кафяви, защото Мистер Геймс обича много кафявите. Бели имаме и жълти. Това е магазина за Guardian неща. Има Riptide. Общо взето тапират продава в този магазин. В този мост трябва да се ходи, ама никой не ходи по него. Буквално всеки си плува. Това е следващата ми къща. Това ми беше първата къща. Реших да я изолирам. Изолирана от всякъде. Тук е моят приятел Enderman. Какво правиш? Така. И тук е моята яка Камила. Това е нова Камила, не е онази, дето Митко я уби. Тук е Enchanting Room. Това е моята колекция от армори. Искате да ви покажа, ще си сложа друг, за да съм по-красив. Ще сме с Тайт. Таяк. Армор 3. Лично ме кефи. Това ми е първата къща. Тук ми е спалнята с компютърче. Да не забравяме. Тук имам всичките армор тримове, събрани, нали? Нали, имам тук тотеми, трябва да се използвам един. Така. Тук имам Wither скелетни глави. Това ми беше първия армор трим, който бях създал в този. Тук. Тук имам работи. Тук имам диаманти. Лапис, такива работи. Това е Wither глава. Слагам си винаги във всяка къща, защото това ми е по традиция. Там имам голям честрум. Тук са трофеи. Това е лабораторията ми. Не кой знае какво. Това са газ маски против, нали, първите на Димитър. Тук има скелет. Не гледайте ламата. Това е монитор. Тук се правят роботи. Само да затворим лабораторията. Този робот още не е построен, нали, нацяло. Тук е недър изследователница. Тук има недър. Уидър скелет. Уидър скелетна глава, Блейз глава, глава на Пиглин. Има, нали, в скелетна версия. Тук имаме този недър портал, никой не ходи вътре. Защото се изследва. Тук има монитори и такива работи. Така. Това е лечебницата. Тук, ако някой, нали, се чувства не е чак толкова добре и болницата е далеч, нали, да дойде тук. Това са холограми на Недъра, Overworld и End. Това е картата на Енда. Това е арената там. Тук бяхме се биели един път с някакви
Пръчки, това е, нали, откъдето те влиза за Енда. Тук има 3 ферми. Това е фермата на Митко за, за мед. Да, неговия енд е много скучен, но това е преработена карта, която аз я направих, лично аз. Митко не го мързи да се направи негова. И тук пише всичко. И е доста от голяма помощ тази карта и затова всеки идва тук да си взима да гледа картата. Тук са... тук малко феймовете падат. Тук са... За камерите е стаята. Сега влизаме към едно място. И това е големия бункер. Този бункер е доста голям. Не е кой знае какво, ама ще стане работата. Виждате градена в земята, няма какво, нали, украсен е всичко. Най-много ми харесва и тази част, нали, защото е покрита с мост и такива работи. И също и тази част също ми кефи. Учителите работи много не ме кефят, не са ми от любимите. Сега излизаме отвънка и ще ви покажа следващата част, нали, на сървъра, където е мола на 5 пицарията, която ще показвам на друг клип, не на този. И също Енда и Недър ще ги показвам на други 2 клипа. Така. Така, отиваме към моето доджо, което не е готово. Сега още тук е арената за питки. Нали, в Overworld, това е моят магазин за свинско. Месарница, т.е. Една пържола и един стак пържоли и един диамант и също кожата. Използвам недър, използвам хоглини, което е по-лесно, нали, те повече дават месо, отколкото нормалните прасета. Тук празнувахме май рождения ден на Mr. Games. Това е магазина за плейс ролове на Митко. Доста е, не знам. Ме кефи. Отвътре е буквално е копирано. Един товар, не казвам кой. Това е за казина рулетки. Това е... как беше? Полицейската станция. Тук има полицейски чип, полицейска кола и полицейски мотор паркирани. И там горе има полицейски хеликоптер, който аз сам го правих и е много грозен, според мен. Но какво такова? Така. Отиваме към планината, където има къщи, нали, зимни. Тук има коледна елха. Тук е на Mr. Games къщата. Това е моята къща. Ето. Доста е малка, ама това е една от най-малките къщи. И да. Тъм. Преместваме се. Това е казиното на Mr. Games, светлата пирамида. Това е копия на тъмната пирамида. Това е магазин за Нинтела. Това е за кравешко месо. Магазин на Митко. Магазин за бикани, който винаги го изкупувам на Митко. Все пак. Това е фермата на Митко за айрен големи. Това е майката пчела, магазинът на Митко, пак. Магазинът за теми на Митко. Магазинът за моркови.
пустинната пирамида. Това е тъмната пирамида на Митко, най-успешното казино. Гъбата на късмета ето там. Тук е книжарничката на Митко, която трябва да се пренаправи, защото е много тъпа и няма почти нито една книга, която ми трябва. Да. Това са аутосмятателите на Иван и Митко. Повечето неща са на Иван и Митко. Това е на Митко. Магазин за скелетни работи, магазин за бамбукови работи на Митко. Магазин за шулкари, магазин на Митко. Работилниците на Митко Иван. Крипърленд, който е на Иван. На Мистер Гейм, супер как са. Това е кефсито на Митко, което е доста яко. Аз там винаги си. Това е моят магазин за клей, дето с Иван използваме. Това са балони. Ето го. Изтегли си текстчър пак за по-як резултат. Аз го имам, но просто за практика го сложа. Това е Гъмбол. Това е магазинът на... Това е работилницата на Гъмбол. Той прави коктейл, бира, уиски, ракия, пирата рам, дето аз не знам какво е, пица, дюнер, суджук, хот-дог и съотлет. Това е къща на Митко, на Мистер Геймс и на Колата 2000, които не участват в този клип, защото да. Извинете, че толкова много време се завършвам отново. Просто беше много трудно. Трябваше да нас на училище и такива работи. Това е третия общак, който е направен. Това е моя къща. Не от най-яките. Това е болница Света Анастасия. Това е най-доброто място за футболни матча, равна бълбунка. И единственото такова. Скопичка. Ето. Това е магазин за желязото на Димитър. Тук са само мои магазини. Това е банката до тях. Това е магазинът ми за костенурчени неща. Не от най-успешните, ама става, нали? Някой си е купувал скют. Много добре. Много добре. Никой не си е купувал водорасли. Какво такова. Така, някой да си е купувал дърво. Това ми е магазина за дърво. Тук имам всяко дърво. Спрус, изкупено, бърч, джангъл, икейша, мангровни, дарк оук, чери, имаме бамбукови, не копирам от Митко, той копира от мен. Кримсън и Уорд. Това е много як магазин, аз много добре го направих. Това е магазина за Уидър скелетни глави. Ето. Митко много обича да си купува, защото някой си е купувал също и такова. Кол. Някой му трябва доста кол. Това е магазинът на Митко за цветове. Да. Това не го гледайте, не ви трябва да знаете какво е това. Това е магазинът ми за скълк неща. Никой не обича да си купува този магазин, не знам защо го построих. Това е магазинът на господин Християн, който го няма днеска. За стъкло, който не провървява доста голям бизнес, ама става работата. При него бих си купувал стъкло от него, да. Това е дискотеката, няма да ви показвам вътре, защото е скучно. Това е първият общак, който са създали. Моите така скъпи приятели. Това е моят Avenger Tower. Митко реши някой ден да прави всичките неща от миналите сървъри, защото имаше още 3 сезона, които аз не снимах на тях. Така, я се включим. Калата. Така, това ми е Avenger Tower. Това ми е една от любимите ми къщи. Тук отиваме на етаж 2. Където са ми двете яки кучета. Кашкавалко
Я Камаро. Тук имам телевизор, който играе игри. И да. Калене, каква е сегашната цел? Сегашната цел е да покажа на хората сървъра на Митко. Отколкото не си разбрал. Добре. Я разкажи сега какво ще правим. Разкажи сега какво ще правим за бъдеще, защото аз няма да разказвам. Ми пресъхна устата тук да чакам. Ако повече хора се абонират за този канал, ще можем да създадем едно голямо Alex Gaming семейство. И хората могат да предлагат в коментарите други неща, които да искат да видят в този канал. Така, добре, благодаря. Хора, имаше запис на Roblox, ама и той не се получи, така че да. 3 пъти го снимахме, нали така, Кала? Да. Ако искате, ако Алекс си оправи някои настройки, може да снима и на Roblox. Ама ще видим. Ще видим. Така че предстои да гледате. Утре обещавам Roblox. Няма да има Minecraft. Чухте ли, хора? Пишете игра на Roblox. Така. Пишете за игра на Roblox. Да. Това е кухнята ми. Качваме се на 4-ти етаж, където е холограмата, който трябва да си го оправя. Нали? Така. Етаж 5. Тук са вече спалниите и туалетната. Това е склад. Това пак е склад. Не, това е туалетната. Ето е. Тук има замене на ръце. Тук е спалня за гости. А това е моята спалня с, нали, компютър и такива работи. Тук трябва да имам някакви фойерверки. Извинете, хора, че са оригнах просташки. Нали, мъж съм. Нали, Каля, не мъже сме. Нормално е. Да. Че как? Та. Следващата дестинация... 6-тия етаж, откъдето ще се хвърлим. Така. Това е хеликоптерната, нали, площадка. Тук е малко хеликоптерче, което Иван, Мистер Геймс анимира. Ето тук се вижда втория общак. Там се вижда нещо за по-предните епизоди, които ще снимам. Това е съдебната палата. Магазинът ми за недър растения. И най-якото нещо, което мога да покажа по този сървър е полупрекопирания квартал от ютубър, който вие най-вероятно знаете. И аз спечелих на търг 2 къщи. Купих 2 къщи. Ето тази и ето тази там. С най-добрата гледка. Която не съм много красиво добре, ама става. Помагаше ми господин Християн. Ще добавя линк към TikTok канала му. Тук имам баня. Това е на господин Мистер Гейм стаята, защото той реши, че иска да живее при мен за няколко дни. Това е моята стая, малко е мъничка, ама върши работа. Това е тук стая за гости. Тук има компютърчета, ако им стане скучно. Тая къща няма да я показвам, защото е тъпа. Кая, имаш ли да кажеш на хората? Не се сещам още. Добре. Нали знаете, че аз съм много голям любител на ендърмени? Сега ще ви покажа една от къщите ми, която е ендърмен. Тази показал ли съм тя, Кала? Не.
Ето, даже и на него не съм го показал. Ужас. Така. Това ми е спалнята. Това беше копия от един друг сървър, където аз играя. Реших да се прекопирам, нали, защото беше моя. И реших да се я сложа в този сървър. Така. Това е, нали, хола, където има всякакви глупости, които аз не живея тук, тази къща. От тук се преместваме на богаташкия квартал, където това е огромната къща на Иван. Ето я. Тоест имението. Това е магазина за армор стендовете. Там това е неговата каравана. Колата 2000 е решил да ми изкопира якия хеликоптер. Това е неговата къща. Това е неговия кемпер. Кемпер пък аз каравана. Ето е и моята къща. Много е яка. Мен много ме кефи. Кала, тебе кефи ли къщата ми? Готино. Коя повече ти хареса от този квартал на Мистер Геймс или на колата? Или моето? I don't know. Тук има монитори, нали? Това е за зареждане на някакъв ми магазин за скълк неща. Оставил съм ги да замия защо. Това е стаята за кости, където, нали, е празна. Това е кухня. И там е банята. Не знам защо е с толкова големи прозорци. Искам да ме гледат как върша работа. Или как се къпя. Трябва да клякам. Никой да не ме гледа. Така. Преместваме се на друго място, където това е Макдоналдс на колата 2000. Това са къщи, които аз построих от туториали, защото нямах идея какво да построя. Това е къща на Mr. Games, която ме продадох. Това е моя къща, която не е завършена отвътре. Това е къща на Митко, която му я продавах. Това е къща на Християн. Той заживя тук, защото миналата къща беше в втория богаташки квартал, който ви го показах първи. Но аз му реставрирах къщата, сега е много по-хубава и повече си хареса тук да живее. Алекс, О, а ти показа ли на твоите гледащи пицариите? кое да съм показал? Пицариите? Те ще са за друг клип. Така. Хора, ако искате, Алекс може да ви покаже Five Nights at Freddy's пицариите, които е построил в този сървър. Едното не е пицария, другото е къщата. Не, да, няма. Така, това е квартал, който аз пак построих. Червения квартал, който Митко много хареса. Той много хареса, защото гамата, нали, от червените цветове. Това е на Мистер Кота 2000. Това е моя къща. Не, чакай. Това е на Митко къщата. Това е май на колата 2000 къщата. Ако не се лъжа. Не, това е на... Не си спомням. Просто... И това е на Мистер Геймс, защото... Не знам да мразяме. И му я продадох просто. Това е магазинът за слайм неща. Ето тук се купуват. Никога не съм успял да направя този паркур. Моля! 5 диаманта за стак слайм блокове! Да си ги имат. Да си ги имат. Не ми трябват. Нали калене, много са скъпи нещо. Така. Тук са само магазин на Митко. Дюнерджинцата на Али. Сотканицата на Mr. Games, която ни я зарежда, искам да му изкупя. Това е магазинът за Enchanting Bottles. Това е с почет на Technoblade. Така, завършвам се към долара. Това е
Опа, опа, опа. Митко няма да забележи. Нали Яне? Ще забележи. Няма пък. Така. Както виках, това е за бутилки с твари магазина му. Това е за магазинът за барут, който пак прилича се едно като на магазина за слайм, преплете ми се езика за жабешки неща. Тук има къща, която е моя, като аз много я харесвам, понякога ще се крия там. Да, хора, това мисля да е клипа за днеска. И, ако ви е харесал този клип, можете да се абонирате, да харесате клипа, с камбанката също да се абонирате, за да знаете кога качвам нов клип. И, забравяйте, до скоро!